Hello guys, and in today's video we are going to pass the second level in Geometry Dash. Yeah, I'm playing white because it's not because I'm broke. It's because how do you can say it? It's because I right now I'm at Neseber, as you know. You've probably seen my transport videos where a lot film Neseber buses. The game is actually lagging right now, but I'll probably just play one or two levels. So yeah, enjoy the video. О, да, забравих, че го трябваше тази поредица да говоря и на български. Това ще е единствената ми поредица на игра, вероятно. Обичам Geometry Dash, не мога да си позволя Geometry Dash, защото съм... Не мога сега да си купа, защото съм в Несебър, не съм с родителите ми. Да. Иначе, преди скоро време ще правя видеята на видеа на Geometry Dash с играта лагва, не знам дали се вижда. Последния път, като правих клип на Geometry Dash, ми копирайтнаха такова и трябваше да изтрия звука от Stereo Madness. Това реших в следващите епизоди и готово, първото ниво е готово. Ще в следващите епизоди да говоря вместо да чувате музика, което е гадно, но да, първото ниво е готово. Сега ще мина, може би, ето и Poltergeist. Мисля, че Poltergeist или Poltergeist, не знам, не съм сигурен. Пишете в коментарите. Знам, че толкова много ефорт пускам. В видео ще получа 1, 2, 3 лайка най-много. Но се надявам, да. Също така няма да вземам всички монети в играта. И дано микрофонът работи, може да се чувам в момента. Чакайте малко. The fuck? Вероятно не съм включил микрофонът. Нищо ако не съм го включил. По-добре, просто ще... Да, вероятно ще минавам по 2-3 нива на видео. Умрях на... така. Да, това не е моята... Да, така харесвам тази иконка и всичко гледам да ми е... Също така, вероятно няма да минеме на... Няма да мина на... Quarterfunk няма да го мина. Ако искате Quarterfunk, ще го мина на Practice Mode, но Quarterfunk ми е много труден. Theory of Everything мога да мина и после другите нива, даже на Practice не ги мога. Theory of Everything обаче го мога. Иначе всичко до X-Step ми е без проблем. Cycle само не съм го минал 2 пъти, ще ми трябват малко повече опита, но... Тази машина лагва много често. Какво беше това, бе? Е много гадно, ако през цялото време нищо не се чува. Защото не ми показва, че микрофонът е включен.